Ще облицоваме ето тези стълби с ламиниран паркет Quickstep. На стената ще имаме стенни MDF панели, също виждам ще имаме и унички. Челото на самото стъпало ще бъде бяло, а самото стъпало ще бъде с ламиниран паркет в дъбов цвят. За облицоването ще използваме системата за стъпала на Quickstep. Ето тази 5 в 1 на Quickstep. Лайсната ще бъде монтирана отпред по този начин. Какво имаме тук? Тук имаме дебелината на самия ламинат плюс дебелината на основата. По този начин сега, като извадим парчето ламинат и клинчето, получаваме ето това нещо. Перфектно изпълнение. Етапите на работа са следните. След като залепим стълбите, се заемаме с монтажа на MDF панелите. Монтираме панелите чрез лепене с полиуретан и коване в клика. И тук ще видим едно много важно нещо. Когато монтирате самите основи за лайсните, оставете ги малко по-къси, не правете като мен. Впоследствие ще ви пречат. След като сме монтирали ламперията, продължаваме с монтирането на лайсните. Имаме уплътнение, което се слага на клика на ламината. На самата лайсна слагаме и допълнително силикон. Страничната лайсна я монтираме директно с полиуретан. Общо взето видяхте малко процеси от работата, а сега ви оставям да видите и финалния резултат.